И така, хора, здравейте, аз съм DoubleBG. Днес снимам в моят сервер Survival, дето оцелявам. И нека започваме. Така, на половин сърце съм, много опасно. Добре, днес мисля да хода за храна, защото вече е крайно време. Но за съжаление за сега имам само кози и аз поудявам от това. Кози, овце, се тая. Аре бе. Едно пръстенце поне не може ли? Дано не изгубя къщата. Че ще се садна яко. Така. Добре, явно в тази посока няма нищо полезно да открия, само ще изгубя. Така че се връщам и ще отида на някоя друга посока. Окей. Отдъфу. Как се качи там луна коза? Нощ ли ще става? Как само овце, бе? Проклятие! Ужас, ужас, ужас! Може да бъде само овце да срещна. Значи много е странно. Когато ви трябва нещо, го няма и има това, което не ви трябва. Когато искате, например, сега както мене овце, ги няма. Обаче когато не ви трябват, ги има. И това е много гадно. Да бе. Поне... Чух скелет. Или не знам. Вау, пещеричка, има кол, който ще го обера още сега. Добре, трико, за сега още не смея да хода там. Малко по-нататък ще хода. Стига бе, какъв този район, ни едно прасе, ни една кошка, само овце. Боже, що за тъпа работа. Опа. Това беше гадно. Гадно. Трябва да си взема нещата, че ще подя.
Добре, от този лак не мога да... Така, така. Добре, тук някъде беше умирането. Обаче на кое дърво и сега ще разберем. Да, ето къде. Нямах ли други айтеми? Аз имах и други айтеми. Къде са? Друго? Кабелстон. Прасета, Мечтата ми се сбъдна, прасенца, обичам ви, бе. Обичкам ви така, ама от този слак, как да ви убия? Не ми кажа, че само това с пържолките. Ако ще получа. Айде ти. Умираш. Трябва да изпечем. Охо, Sugarcane. Ще изпечеме тия пържолки и сме готови. Дори може и да не са печени. Добре, мисля да се връщам някакси. Дано по пътя срещна още прасета, защото все пак имаме си храна, обаче не е много и скоро ще свърши. Затова трябва да се изпечат, естествено. Нагоре ли бяхме сега? Накъде бяхме? Губих посоката, не. Ето, сам сме. Да, че милата ни къщичка ни чака да похапнем. И нека оставим нещата, които намерихме. Въглищата ще ги оставам за торчове, защото мисля после да разгледам онази пещера и какво ще да оставя. Това така и ще ги изпеча тия. Айде слушаме. И така. Епа. Най-накрая ми храна. Това така става тук за къщата скрита. Направо трябваше по-рано да го направим, без да хъба дърво. Все още може, взимам си дървото и живея там. Не знам, може би ще е така. Само едно не достигна. И добре, 5 пържолки имаме вече. Добре, нека си направим торчове и да тръгваме за пещерата, че ми е много интересно да видя какво ще има там.
тичам от ослак, ама нищо ще се оправя. Гъба. Ще взема кол. Добре, ще сложа един тур, че ми е тъмничко. Доста кол. Ехе, почти съм на втори левел, което е супер. Ехе, колко кол тук има? О, първа лева, обърка се. Оха, няма да ходя надолу, защото мисля, че вече става нощ и това не ми харесва. Така че се прибираме. Това там, де да видях, мисля, че беше Айран. Я не знам какво. Окей, гравел. Не е нощ, но не ми да оставам. А тук пък има и нагоре, бе. Що за пещера? Нагоре и надолу разпънаве. Нека вземем и онзи кола и там горе. Който иска се скрие, ама не му се отвори парашута. Добре, ще се прибирам. Че е настъпва нощ. Колко кобе? Няма край. Айде, това ще го взема и отивам да лягам, че силно ще се наспамнат зомбита. Вече не са се спаунали, де. Дано не са, че ще ми пречат. Мога ми разбият и вратата. Тя глупости ги оставам и лягам. Чух паяк. Ужас. Къде е отгоре ли е? Ендерман. На криеница ли си играеме, където с паяк? Охо! Стой. Има ли нещо? Не. Да, хора, мисля да е това за епизода. Не забравяйте да лайк, съб, комент
и чао!